Победихте днес, отбеляза и гол, мнението ти за мача. Ами, добър мач за нашия отбор. Мисля, че бяхме по-добри отбор. Заслужено спечелихме. Важни три точки. Мач за мач вървим напред, печелим точки и гледаме нагоре. Виждате ли някакво развитие от както начало вече е новия тренер? Ами да, аз мисля, че и вие го виждате. Има развитие. Отбор играе доста по така офанзивно, доста повече положения създаваме, играем с по-голямо настроение, всички се влагаме до... Така че мисля, че да, затова носим и резултати, три поредни победи, вече всичко е окей. Okay. След отбелязаните две попадения през първото по време, какво ви попречи след това да увеличите предината си, тъй като имахте положение? Еми да, просто пропуснахме, нормално, има ги пропуските в футбола, но най-важното е, че се поздравихме с три точки. Казваш, че развитието е видно в Левски. Коя е най-сериозната разлика между сегашния треньор? Не искам повече да коментирам. Ние си имаме треньор, мисля, че се представяме добре, така че вие преценяйте, вие дайте оценка какво е развитието.